Има пътища, които се виждат прави в очите на човек. Само че Божието Слово, Библията, казва, че пътищата им водят към смърт. Има пътища, които в човешките очи се виждат добри. И човек си казва, ами да, аз съм добре, какво ми има? Перфектен съм. Да, ама не. Божието Слово казва, че има пътища, които се виждат прави в очите на човекът, но пътищата му водят към смърт. Има само един път. Само един единствен път, който води към живот. И то към живот вечен. Истинският живот. Вечният живот. Има само един единствен път, който води към него. И това е Божият Син Исус Христос. Той е пътят, Той е истината, Той е животът. Дори самият живот е Той. Животът се въплати и стана човек. Стана като един от нас. Защо? Защото Бог толкова възлюби света. Толкова много възлюби човекът, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него. Бог обича грешникът. Бог обича грешникът. Това, което Бог не обича, е грехът. И Той видя колко надолу падна човечеството. И няма как. Трябваше да дойде. Трябваше да остави своя престол на небесата и да се смири до толкова, че да стане човек. Защото за да се изкупи човешката душа, трябва да се пролее кръв, както е писано в духовният закон, че заплатата на греха е смърт. Смърт, трябва да има кръв. А вечният дар, живот вечен, е в Исуса Христа. Той изпълни целият закон. Този закон, на което се крепи това небе, тази земя, звездите, луната, моретата, океаните, всичко това се крепи на един духовен закон. Защото ние не сме сами. Освен нашия свят, има един духовен свят, който е по-реален дори от нашият. И освен човешката раса, има и друга раса. Има демони, има ангели. Има Божие царство, има и царството на Сатана. В духовният свят има две царства. Царството на Бога и царството на Сатана. Всеки един от нас сам избира по кой път да върви. Всеки един от нас има абсолютно свободна воля да избере по кой път да поеме. И слава на Бога, който направи път, който дойде, изпълни този духовен закон, на който се крепи небето и земята, звездите, морето и океаните и всичко. И законът бе изпълнен от него.
който живя безгрешен живот и понесе на Голготският кръст всичките грехове, бе заклан като Божие агне, проля се святата му кръв, законът бе изпълнен, греховете бяха приковани на дървеният кръст. Цената бе платена. Той слезе в пъкъла и там разби този закон. Изпълни го, като на третия ден възкръсна, както е писано в Писанията. И всеки един, който вярва и тръгне по този път, по истинският път, пътят на живота, ще бъде спасен. Има пътища, които се виждат прави в очите на човека. Има път, в който човек си казва: аз ще вървя сам по моя си път. Аз ще вярвам по моя си начин. Аз ще следвам себе си. Аз вярвам в себе си. Но ти не можеш да се спасиш. Ти се нуждаеш от спасение. Ти се нуждаеш от Спасител. И този Спасител е Исус Христос. Сам Той заявява: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм животът. Ако пребъдвате в моето учение, ще познаете истината. И истината ще ви направи свободни. Ето, само истината може да те направи свободен. И Исус Христос заявява и казва: пребъдвай в моето учение, чадо мое. Не в твоето, не в учението на лъжеучители, защото лъжеучители има много, но Исус Христос дойде като светлина на този свят. Той дойде да свидетелствува за истината. Има живот вечен, има Божие царство, има и демонично царство. Внимавай в кое царство ходиш, в кое царство служиш, на кой господар се покланяш. Не можеш да се покланяш на двама господаря, защото ще обикнеш единият, а другият ще намразиш. Също така не можеш и да ходиш в два пътя. Не можеш. Има само един път, който води към вечен живот. Исус Христос. И има едно слово, което е словото на истината. Това е словото на Исус Христос. Божието слово. Истинското слово. Пребъдвай в Божието слово и ще познаеш истината. Няма как да не я познаеш. Ще я познаеш. Следвай Христос.